А, какво правите тук, хора? Що сте се събрали? Репетираме. Дамянчо, какво правиш ти, човек? Налиям си вода, кола. Нищо интересно. Какво правите, бе? Репетираме. Какво репетираме? За мен е ново. Песен с чаши. Песен с чаши. Я само... Чакай сега. Как да застава? Така, малко насам. Аре да го снимам това, да видим какво ще стане. Е, чакайте, че... Да, добре. Така. Съни, стоп! Едно, две, три, че моите чаши. I got a ticket for a long way round. Two bottle whiskey put away. And I scramble like some company. And I'm living tomorrow where they say. When I'm gone, when I'm gone. Музикантите, които изпълниха това парче, Тео, Соло, майстор на чашка, Еленка, майсторка на две чашки, и Йоана, майсторка на три чашки. Браво! Ами, да продължаваме нататък.